напред. Напред. Добре. Тегля напред, няма шо. Там има кама. Сега напред, пусни и долу, когато вече си големия бъде. Сега пак заседни. Ще го убия. Виж, ето ако завърти ляво, може да извърти предниците. Да. Аре, пълен 10. Пълен ляв нагоре според. Да. Пълен 10 бе, човек, аз тук знаеш как. Сега само той ще кара назад. Нов път, бе. Единственият, който ще кара назаден. Батко, ей тук е това упражнение трябва да направиш. Ей така, назад. Ще гледам, там и нагоре пак. Абе, ти моля да се.